Където скрилимето да е. Оп! Ало! Ало! Има ли някой? Ало! Има ли някой тук? Имате 200 лева борч. Как 200 лева? Не знам аз. Бил мен бе на вагон, аз съм 200 лева. Борч! 200 Пара лева. изтейсин бен де. 200 лева пари имаш. Онча зачкалmış para istey benden. Dur, çakay malko. Сигурно отида сега да донесе парите. Топло е времето. Какво става тук? Кой ми донесеше? Ето, abartısın ya sen, para istedin benden, yok para. Al bunları, al, çak, haydi, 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 haydi. Абе пари? Абе! Какви пари, yok para, yok içar, yok tapet, uşak yok, yok ekmek, yok araba. Какво правите? Абе пари трябва! Абе так! Abi bet kapastı. И бах му